Бог време е силни с силни да се събират. Бог време е силни с силни да се допират. Бог време е силни с силни да градат идеи, да случват чудеса, защото в слабия има нищета. Слабия за това е слаб, защото му трябва още вървене в Бог. Нека това мислене, че в връзките единия трябва да е водещ, а другия следващ. Нека да започне да отпада, нека да премахнем този товар от нас, защото това е едно ограничено мислене. Кой вървящ човек иска да мъкне товар? Един път, когато душата вече усети какво е лекота, няма как тя да се върне в тези окови, защото това е окова. Мъкнането на слабия е окова. Само че, когато ние знаем тези неща, защото това е знание, тогава ние ще растем така, че заедно да се градим силни, да сме водещи. Ако има причина, която ни спира в едни взаимоотношения, ние да сме двама водещи, то това е защото ни липсва центъра. Това е защото сме лишени от ясен мироглед. Това е защото всеки иска да направи някакви крачки, някакви действия, само че те не са синхронизирани с богоенергията. За да се синхронизират с богоенергията, в нас трябва да навлезе вътрешния мир. Първо в себе си трябва да изградим този богоцентър, този богомироглед, така че да не си позволим слабата мисъл, че ние сме силните, ние сме водещите, а другия е слабия, другия е този, който ни следва. Не е така. Новите силни боговзаимоотношения са точно тези, в които двете страни ще са силни, двете страни ще са богоизправени, защото няма как ние да сме силни, а да не сме богоизправени. Силата е знание, което се дава на хората вървящи, на хората, които премахват своите товари, хората, които ясно и смело вникват вътре в себе си, поглеждат и премахват ограничения след ограничения. А самото ограничение е един товар, самото ограничение е кармата, която ни показва нашите прегрешения. За това се иска сила. За това ви казвам, че силни са силни се намират и силни са силни се сливат.